Кука – загадка от преди 4500 години. Огромен каменен кръг, издигнат без модерни технологии. Днес Ехо от миналото ще ви разкаже кой, как и защо е построил Стоунхендж. Останете до края, за да чуете най-шокиращата теория. Стоунхендж е строен в няколко фази, започвайки около 3000 г. Най-големите камъни, Сарсен, тежат до 30 тона. Те са пренесени на разстояние 30 км, докато по-малките сини камъни идват чак от Уелс, на 250 км. Представете си този колосален труд, без колела или машини. Най-популярната теория е, че Стоунхендж е бил древен астрономически календар. Камъните са подредени прецизно, за да съвпаднат с лятното и зимното слънцестоене. В най-дългия ден, слънцето изгрява точно над петата скала, което доказва гениалността на строителите. Все по-нарастваща теория е, че мястото е било гробище и храм. Открити са останките на стотици хора, като се смятат, че това е било място за лечение и поклонение на елита. Стоунхендж е бил не само календар, но и място, където се е свързвал светът на живите и мъртвите. И до днес не знаем със сигурност, но Ехо от миналото ще продължи да търси отговорите. Ако искате да разкривате още древни загадки, абонирайте се сега и ни кажете в коментарите. Вярвате ли, че извънземни са помогнали за построяването му?